Руското външно министерство на отбраната е получило потвърждение, че Пентагонът и до днес продължава да контролира добива на нефт в Сирия. Това заяви официалният представител на Министерството на отбраната на Русия, генерал-майор Игор Конашенков, цитиран от Интерфакс. По думите на руския генерал, освен това, САЩ продължават да проследяват транспортирането на сирийския нефт извън Сирия. От Военното ведомство представиха снимки на руското космическо разузнаване, на които са показани камиони с цистерни с петрол, които напускат територията на Сирия под охрана на военни от американските сили за специални операции и сътрудници на частни военни компании на Съединените американски щати. Руските военни са публикували карта на нефтените находища и снимки на космическото разузнаване, направени през септември 2011. 19 година. Както почерта Конашенков преди и след разгрома на терористите от Ислямска държава в Сирия, сирийският нефт се добива активно под охрана на Съединените Американски щати, който масово се изнася с камиони за гориво за преработка извън Сирия. Публикацията на Руското министерство на отбраната бе отговор на ръководителя на Пентагона Марка Еспер, че Американската армия укрепва позиции в сирийския дерезор с цел защита на нефтените находища на Сирия. Конашенков посочи също, че американските войски нямат право да се занимават с охранителна дейност на нефтени находища на територията на Сирия. По думите му това, с което се занимава в момента в Вашингтон е иземване и контрол на нефтените находища в източна Сирия под техен въоръжен контрол. С прости думи казано става дума за международен държавен бандитизъм, подчерта Конашенков. Официалният представител на Руското министерство на отбраната отбеляза също, че нито в международното право, нито в самото американско законодателство. Никъде няма и не може да има нито една законна задача за американските войски да защитават и отбраняват находищата в Сирия от самата Сирия и нейния народ.